Добър вечер! Коледа наближава, а у нас температурите се покачват. През утрешния ден в Източна България и северно от планините те ще достигнат до 11-12 градуса. Причината естествено е топлия южен вятър. Отново обаче ще има места с мъгли и там стойностите ще са по-ниски. Ниски, но не толкова, че да вали сняг. Отново ще има валежи от дъжд. Планините облаците ще намалява до слънчево. Вятърът ще е умерен от югозапад, налягането слабо ще се понижи. Днес на Балканите беше облачно и на места валя слаб дъжд. Утре на полуострова ще е топло, но западните му части отново слабо ще вали. В низините до обяд ще има мъгли. Обилни снеговалежи паднаха отново над Западна Европа. Снегът причини хаос и в транспорта във френската област Нормандия. Където и да сте по света, изпращайте снимки и споделете вашите впечатления на адрес mynews@bnt.bg. Утре на Скандинавския полуостров, Европейска Русия и Полша ще вали сняг. На Западна и Средна Европа също ще е облачно, но валежите ще са главно от дъжд. У нас през следващите дни в низините ще бъде мъгливо и хладно. Ако търсите повече слънце, ще го намерите в Източна България и планините. Там ще е топло до 11-12 градуса в следобедните часове. На бъдни вечер почти навсякъде ще се заоблачи, а през нощта срещу Коледа ще завали и дъжд. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!